Ok. Fata topka. Nabatkumi. Kada sam as? Na trnčuvicu. A eto ma i meni. I da, prijatelji, ne znam zašto reših da go pravat fa nešto. Prosto. Reših. Izvinjajte ako jem nešto na lecetu. Prosto do sega jabuk. I sega malo še poritam. Аз съм на Трънчовица, това е близо до Плевен. Може да го видите в Google Maps. Да, от Троян, или там, да, от Троян са горе долу, 70 до Плевен. Около, а да опаем 80 км. И днес сме тук на гости, сигурно ги чувате хората. Тук сме моите роднини. Просто батко ми даде тази топка да играм, защото и со скука ми е. Тъй. Тук можете да видите сега това, къде да го оставим. Тук малко трики схеми. Може да се абонирате. Окей. Преди малко. О, не! Преди малко ли дори? Не! Където е. Аз тук не съм идвала сигурно от 7 години. И да, реших да ви включа. Тук бяхме ще направили, ето моята там. И неговата беше тук. Той има писа с 8 на 7. И ме пита от кой от двое съм. И аз казах, но ясно, че съм Левски. Много хора обичат ССК, Левски, Лудогорец. Така че с никой няма спора. Всички добри са отбори. Всички отбори са добри. Всъщност всички сме нацисти, ама това кара. Българите са най-слави на футбол, това няма да го говорим. И да, реших се просто да се включа. Селото големичко си е. Горе-долу колкото малко по-малко от Решака. И да. Това беше от мен, надявам се, само да ви кажа на къде съм. Що съм нещо да имам къде качвам, защото ми е много скучно. И реших просто да снимам. Окей. От мен, чао-чао. And like and subscribe, comment and share.